Искам да ви представя певческата група Надежда кам Съюза на инвалидите од град Сретец. Заповядайте, момичета. Това са магиосниците, които направиха една прекрасна питка, дано да я виждате там. И понеже бяха много отговорни, искаха да изпеят най-хубавите си песни, ги репетираха, когато аз обявих, че те са тук. Но техните песни винаги са ни връщали към вярата, към силата, към надеждата, към корена. Прекрасните български песни. Сега от техния огромен репертуар само 3 ще чуем. Вълчо Останка отиде, тръгнали са ми тръгнали и думай, мамо, певческа група Надежда. Вълчо Останка отиде, Мари отиде, да ги поседи. Станка му стола, даде Мари сина, Вълчо домаше. Седни ми, Вълчо, на стола, бре, седни ми, добре ми дойде. Таки се, Вълчо, плакала бе ясно, ще легна да заспа. На съне видя коша съна бе, на съне като наяве, че ни се пчела роила бе, роила и побягнала. Да си е, Вълчо, хватила бе на сухо дърво на върха. Дали е, Вълчо, на добро, а бе на зло е, Станко, на зло е. За зло е, стане за добро, а бе единето наше умре. Единето наше умре, а бе единета похубавец. Станка на Вълчо домаше, а бе мите се, Вълчо похубав. Мите се, Вълчо похубав, а бе похубав и похубав. Тръгнали ми са, тръгнали Иван и Ганка двамата. Тръгнали на зло да идат, вървели, що са вървели. Две думи не си казали, в очи не се погледнали. Ивана Ганка домаше, любета не мога, не мога. Толкова пъти извървяхме, две думи не си казахме.
Мила ми е, мамо, драга ми е, рускината, мамо, тънка снага. Рускината, мамо, тънка снага. Рускините, мамо, черни очи. Газате думай, мамо, думай, научи ма, што да стоја руска да си взема. Да ми грее моите равни двори, че сме с руска лика и прилика. Певческа група Надежда. Благодаря. Разбира се, че техният символ ще бъде червено сърце.